Ленинг. Кога го донесоха тука? Не мога да ти кажа нищо, запитайте одния другар. Вие как мислите, пречи ли на някои тука паметника? Не. Те даже щях да носят Георг Димитров. Всичките щяха да ги донесат тука. Там е. А, мислите ли, че това е правилно? А къде е правилно? Колко съботника дадват тези хора да се строи този паметник? Тук пречи ли на някого? Не, на никого не пречи. А на него добре ли му е? Ох, не му е добре, ама ако да добре. А на вас по-добре ли ви е? Не, защо да ми е по-добре? Хиляди лева ви разпляка за него да го направят, па сега го събориха. Защо? На кого пречеш? На никого. Вие тук цяла колекция може да си направите от паметници. Е, че ще правят аз това колко камъци, нали има тук такова убити кокали. Това училище пълно с такива са работи. Живота добре върви. За сега съм добре. Малко стана скъпо, ама... Вече ни върви много добре, защото много скъпо, ама ще кажа, че добре. Да сте жив и здрав. И овчиците да са живи и здрави.